Сега отиваме към колегата Емил Дамянов във Варна, който ще ни срещне с украинската общност там, част от Украинския културен център. Искам да отбележа само, че наистина се наблюдава една мащабна вълна от съпричастност към украинския народ. Емо, здравей! Здравей! Точно така, намирам се пред Украинският културен център във Варна. Украинската общност през вчерашния ден протестира пред консулството на Руската федерация с искане за незабавно спиране на военните действия. Тук при мен са и част от протестиращите. Първо към Евгения Волкова. Госпожо Волкова, какви са настроенията към днешна дата? Виждаме, войната на практика продължава. Войната продължава. Ние се гордеем с нашата армия. Ние сме с тях. Украинците в България с украинците сега, с украинската армия. Гордеем се с вас. Всички имате близки там. Какво ви споделят те? Успявате ли да се свържете с тях? Успявам да се свържем с тях. За сега има връзка с тях. Те се намират в бомбоубежище. Непрекъснато се чуват бомбови удари. Хората са вече в други настроения. Те казват, че няма да отстъпят. Ще помагат с каквото могат на военни, на армия. Ще воюват, ако трябва. Боже, вие също споделихте, че имате близки там. Какво ви казват? Да, здравейте. Казвам се Алина. Родена съм в град Фастов, 60 км до Киев. Роднини ми сега, жени и децата, които стоят в бомбоубежище. Брат ми, записан е в териториална оборона, стоят на отбрана на земя. Искам да кажа, че Путин има цел да унищожи всичко украинско. Украински език, украинска история, украинска култура. Просто иска да изотри от земята украинска общност. Аз благодарна на украински войници, които слагат сега свой живот, за да бъдеще на Украина, да има възможно, да децата живеят в свободна страна. Благодаря. Господине, вие също имате близки там. Кажете ни, какво ви споделят там? Чуват ли се взривове? Здравейте, аз съм Вадим Луговской, аз съм от Запорожжя, град на река Днепр. За сега много серйозна ситуація, за що-то. Сега всички не познават, какво сега се случи. 40 км я град Запорожжя і 100 км до Чорноморя намеряха атомна електроцентрал. За сега там много големи война. И то е просто серйозна катастрофа може да се случи. Разбирате? На цялата Европа, на цял свят. То е никой не говорить за това. Какво правите? Сприте. Има думи. Разговариваемся с вас. Говорим на дипломатический язык. Смятате ли, че е възможно войната да спре скоро? Аз надявам се, но не вярвам. Госпожо Волкова, вие какво бихте казали на Русия от ефира на Нова Нюс? Да, ако ми позволите, ще го кажа на руски язык. Я обращаюсь ко всем русским, которые живут в Болгарии, которые понимают, что происходит. Пожалуйста, размещайте у себя украинских беженцев, помогайте им с едой, водой, с вещами. Пожалуйста, скажите вашим родным в России, заберите ваших сыновей, они погибают ако може на нашей да, земле. Ако може само да го преведем? Искам да кажа, че на всички руснаци, които имат апартаменти в България, сега най-малкото, което могат да направят това, да приемат украински беженци от Украина и да им дават храна и вода. И искам да се обърна към руските майки. Моля, вашите синове, те погибават, как будет? Те гинат в нашата земя, в Украина. Вашите синове, вашите съпрузи. Ваши родители, моля, вземете ги от Украина, приберете ги от Украина. Добре, казвате и споделяте, че войната продължава вече цели 8 години, но сега вече виждаме на практика реални военни действия. Да, през нощта беше бомбардиран Киев. Имаме информация, че загинали 147 войници, украински войници, общо не само в Киев, а по цяла страна. Искам още да... Вашият призив, ако може, съвсем накратко на финала. Слава на Украина, слава украински войници, които защищават всеки метър от украинска земя, които защищават своя независимостта.
благодарим. Ние плащаме висока цена, която знаел, Васил Левски знаел тази цена. Христо Ботил знаел тази цена на, на свобода, на независимостта. Ние се борим за себе си. Благодаря ви, благодаря ви. Чухте мнението на украинската общност тук във Варна. Наистина те осъждат инвазията на Русия в Украина. Благодарим ти, Емил Дамянов от Варна. Обобщената информация към момента. Украина очаква днес руските танкове да стигнат до Киев. Това обяви един от военните съветници на правителството. Според Киев днес ще е най-тежкият ден от руската инвазия. Медиите съобщават, че армията взривява мостове недалеч от столицата, за да забави руснаците. До сега загиналите в руската инвазия са над 130 човека военни, както и мирни граждани. Повече от 300 души са ранени. Това казват властите в Украина. Следим всяка една информация в новините, така че бъдете с нас. Кратка пауза и се връщаме обратно тук.